večer. Dobro večer, dobro došli v molitvenje dom, v načatu, če se pomoli. Bože, благодарим Ти за живота и за здравето. Благодаря Ти, Господи, че не препази пред цялата седмица. И сега сме в Твой молитвен дом. Моля Те, Господи, да благословиш нашия пастор. Моля Те, Господи, да му дадеш думите, които трябва да говори. Моля Те, Господи, да не благословиш така, както си не застане, да излежи Твоя свят дух. Моля Те, Господи, благослови, че се. Амин. В началото чуем една песен. Душата ми е наранена, от Бога заледена. На кой ли аз да разкажа, сърцето си да покажа. Душата ми е наранена, от Бога заледена. На кой ли аз да разкажа, сърцето си да покажа. Няма никой като Теб, Исусе, няма никой като Тебе, няма никой като Теб, Исусе, няма никой като Тебе. Ръцете си към Теб издигам, надежда в Теб намирам. В милостта си неизмерима, във всички нас я има. Ръцете си към Теб издигам, надежда в Теб намирам. В милостта си неизмерима, във всички нас я има. Няма никой като Теб, Исусе, няма никой като Тебе, няма никой като Теб, Исусе, няма никой като Тебе. Скъпи приятели, сестри и братя, колко страшно днес е, че много християни имат невероятни привилегии, които обаче не знаят как да ги ползват. И Библията ни предупреждава, че ако ние не просим, няма да получим. Исус излишно е предупредил народа си: ако не просите, ако не искате, ако не потърсите, няма кой да ви даде и няма как да получите. И това е много сериозно нещо. И дяволът знае добре тези точно важни думи и неща, които трябва ние да преживеем. И затова той ще ни накара често пъти да правим всичко друго, но не и това, което Бог иска от нас. Не защото не можем да ползваме, а защото или забравям, или не знаем да ползваме тези привилегии, които Бог ни дава. Приятели,
Всяка сграда, когато се случи нещо страшно, нещо, което застрашава живота, има авариен план. План, по който можеш да намериш изход. И Божият план е народът Божий в краят на времето да се моли както никой друг. Планът на Господа в краят на времето за да стоиме, да се молим. Някой път подценяваме тези неща. Е, ама аз се моля както съм роден. Ама аз се моля както съм в църквата. Библията обаче не ни говори за такава молитва. Библията ни говори за сериозната молитва, която стига до небесният универс, която стига до небесният престол и кара Господ Бог да дава заповед, за да изпраща ангели Божии да дойдат в подходящото време до нас, да ни помагат и ни избавят от онези ситуации, в които дяволът ни поставя често пъти дори живото застрашаващи. Лука 11 глава, 1 стих. Често пъти стигаме до парадокси. Когато някои хора искат да повторят същата фраза като на пастора, да повторя същото, което съм чул от някой друг, приятели, когато повтаряте думи, които не са излезли от сърцето ви, тези думи са излишни и Господ Бог не е впечатлен от тях. Нека да прочетем Лука 11:1. Лука 11 глава, 1 стих, четем. И когато той се молеше на едно място, като престана един от неговите ученици, му рече: Господи, научи ни да се молим, както и Йоан е научил своите ученици. Аз няма да мога да сега да ви науча да се молите, но вярвам, че всеки от нас има възможност да прочете цялата глава и ясно да разбере Божият план и Неговата воля. Времето, прекарано на колене пред Бога, е разкриване на сърцето ни пред Него. Ако застанеш пред Него тайнствено, както водиш тайнствен живот, твоята молитва може да бъде изговорена, но твоята молитва, приятелю, спъва работата на Святия Дух, защото не излиза от сърцето. И затова ние трябва да знаем, че времето, прекарано на колене пред Бога, е разкриване на сърцето ни пред Бога. Пред кого можеш да разкриеш сърцето си? Пред някой, който ти е много, много, много близък. Пред него мога да разкрия сърцето си. Пред другите общо. Как? Добре. Така, горе-долу, справяме се. Но когато някой ми е близък, разтварям сърцето си, разкривам всичко, което е вътре. И когато споделяш с Исус, в тази молитва има живот. В тази молитва има разговор и връзка. В тази молитва има приятелско отношение. В тази молитва няма заучени сухи фрази, които ни поставят само пред Бога, защото някой път се налага, но след това остава безрезултатно всичко. Ние трябва да знаем, че когато разкриваме сърцето си пред Него, често пъти трябва да си признаем, малко говорим за себе си. Какво казваме на Исус за нас? Какво днес Исус е чул за мен и за теб? Какво аз лично му казах за мен? Господи Исусе, заставам пред теб. И после? Помагай ни, давай ни, направи ни, а нещо да си споделил за себе си. Приятели, това иска Исус, непрестанно да се молим, когато обаче разкриваме сърцето си пред нашия небесен Бог. Не само трябва да кажем, но и да приемем. В истинската молитва, скъпи приятели, ние се докосваме до небето и Господ Бог никога няма да остави молителят с празни ръце. И ако си мъдър, ако си достатъчно истински мъж или жена, за да признаеш греховното състояние, в което се намираш, и ако признаваме нашата пълна зависимост от Бога, Бог ще ни даде някои неща от вечността, за които ние ще се радваме много. Няма как да застанеш пред Бога на колене и нещо Бог да не ти даде. И Библията казва: искайте какво ти да поискате и ще го получите. След това Библията ни казва: внимавайте какво ще искате, защото небесният ви Отец знае, Той знае, но има моменти, когато ние не знаем от какво се нуждаем. Ние не знаем какво да искаме от Бога. Бе, моля се, чул съм много пъти от пастора за молитвата, но защо така се получава, че някой път молитвата сякаш е изказана не от сърце, а просто формално,
Не включвам нито умът си, нито разкривам сърцето си, нито пък ставам приятел с Христос. Молитвата, скъпи приятели, която е истинска, когато ти гледаш към истината така, както Бог е оставил, тогава ти ще намериш изход от проблемите, защото чрез истинската молитва Бог ще направи народът си силен да стои в мрачните времена, през които ще минем. Сърцето ни се разкрива пред Него и ние не спестяваме да говориме малко за нас. Почваме да говорим всичко за нас. Когато в молитвата говориме малко за нас, тогава, скъпи приятели, Исус вижда, че ние не желаем толкова да общуваме с Него. Ние може и да искаме да бъдем приятели. Но Бог вижда, че не толкова го искаме, защото някои неща спестяваме. Има ли неща, без да ми кажете, които не сме му споделили? Ама не сме му споделили. На майка, на баща ще ги споделиш, на син и дъщеря, но с него това да си го запазил. Бог, скъпи приятели, наблюдава това и ни трябва да бъдем мъдър народ, да преценим дали губим планът за спасение или се включваме в Божият план. Не само трябва да кажем, казахме, но и да приемем нещо от Христос, да приемем Неговите планове, които често пъти се разминават с нашите планове. Нека си признаем, много пъти Божиите планове се разминават с нашите планове. Не всеки път ми харесва това, през което Бог иска да ме преведе. Но помнете, няма благословение без изпитание. Няма изход без да си минал през трудните моменти. Не защото Господ Бог иска да прави това, а защото се налага всеки един от нас да осмисли състоянието, времето, положението и мястото, в което живеем. Ако не поискаме, Библията говори, няма, небето няма да ни даде. Ако не поискаме. И Библията ни предупреждава, че в краят на времето народът Божий ще иска много. Обаче ние сменихме приоритетите. Искаме пари. Искаме пари. Какво като е COVID-19? Пак пари искаме. Пак искаме да правим бъдеще тук на земята. Пак искаме големи работи. Бог казва, искай нещо, което ще бъде важно между мен и теб. Приятели, сега е време, когато ние трябва да искаме Святия Дух да бъде даден на църквата. Сега е време, когато трябва да искаме Господ Бог да направи обиталище в нас. Сега е време, когато наистина трябва да се съобразим с Неговата воля. Само, че колко мога да се съобразя с Неговата воля, когато животът ми, сърцето ми дирижират други неща. Песните в мен, умът и особено диктовката на света са оформили всичко светско. И ние непрекъснато правим, мислим и живеем за света. Нямаме духовна свежест, защото не поддържаме връзка с небесният Изкупител. Няма духовна свежест. Всички се оплакваме. Уморени сме, братко. Уморени сме, брати и сестри. Уморени сме. И Господ е натоварил с камъни. Защо си уморен духовно? Светски се уморяваме, па и духовно сме уморени. Защо ли? Защото не общуваме с източника на силата. Батерията се изтощила. Духовната батерия вече я няма. Защото Сатана успява да краде всичко, което може да ни доближи във връзка по-специална с Христос Спасителя. Колкото по-рядко ползваме привилегията на молитвата, по-често сме изкушавани, брати и сестри, запомнете го това, за да ни впримчи и води към съгрешаване Сатана. Колкото по-рядко се молим, по-лесно ни впримчва дявола. И той непрекъснато ще ни впримчва в невероятни неща, които даже не сме и подозирали. И ще кажем, как можах точно там да се проваля? Ами аз никога нямаше да се проваля там. И веднага ще намерим причина, че някой друг е виновен за падението ни. Но молитвата, скъпи приятели, която е пренебрегвана, често пъти трябва да знаете, че ние извикваме в нашето присъствие, в плановете ни, демони и Сатана, за да влезем в изкушения, през които не се знае дали ще може да излезем като победители. По-рядко да се моли, това е целта на Сатана, народът Божий. По-рядко да се молим, а Библията ни казва, че народът, който ще чака Христос, в краят на времето ще бъде наречен народ на молитвата. Народ на молитвата.
Когато дойдох в тази църква, помня, много се молих. Бях младеж, може би на около 16-17 години. Научих се да се моля. И помня колко интензивно се молех. И това не ми правеше проблем, защото всеки ден бях свикнал да бъда в Божието присъствие. Но сега дявола толкова много неща ще прави за нас, че ние да бъдем по-рядко в неговото присъствие, за да ни впримчи и победи. При изливането на Святия Дух Бог ще види група събрани, молещи се хора за божественото ръководство на Христа в живота ни. Бог ще види групи. И днес имаме групи из Махалат. Нека да си признаем. Много брати и сестри не идват. Не искам да ми се сърдят, като казвам това. Не идват. До тях сме, обаче те не искат да идват. Помнете, а ако пренебрегваш молитвата и молитвеното събрание, Святия Дух ли чакаш? Чакаш спасение? Чакаш да отидеш на небето, че ти не искаш Божият план да го приемеш, вървиш противоречие с волята Божия и след това искаш небе? Ми ние не се вписваме в Божият план. Отиваме ли на тези молитвени групи, които се организираха из Махалата? Или две преки по-надолу е? Много е далеч. Много е далеч. Трябва да хванеме трамвай номер 15, за да стигнем до... Господ Бог иска да се научиш. И аз и ти. Да влезем в Неговият план. За да може, когато Господ Бог види народът според Неговият план, събран на едно, молещи се, тогава Той ще изпрати силата на Святия Дух. За да победим онези неща, през които ние ще минем. Ние не знаем точно. Ние знаем общите неща. Ще дойде неделен указ. Ние знаем, че ще ни бъде забранено да купуваме и продаваме. Но не е още реално в живота ни, защото още не съм изгонили от някой магазин, че съм адвентист. Но когато дойдат трудностите и ми кажат, наистина, вие адвентисти сте, господине? Да, излез навън. Как ще се чувстваш тогава? Как ще бъда силен да претърпа? Как ще бъда силен изобщо да превъзмогна тази трудност? А ако съм бил зависим от Бога и ако се моля всеки ден, Бог ще ми даде необходимото уверение, необходимата сила и най-много, приятели, да бъдем издържливи. Изгубихме ключът за небесната съкровищница. Духът на пророчество казва, народът Божий изгуби ключът за небесната съкровищница. И дявола не иска да го намерим. Що пък да го намериш? И ние вместо да се молим за Святия Дух, ние още се молиме, помагаме за цигарите. Вместо да се молим за Святия Дух, ние още не можем да спрем да крадем. Ние вече вместо да се молим за Святия Дух и дарбите на Духа, ние все още кълнем или правим неща, които Господ Бог казва, че не се вписват в Неговият план. Приятели, ние трябва да искаме божественото ръководство. Защото без Бога няма да успее нито една твар. Никой от нас няма да успее да мръдне нито крачка напред, ако Бог не изпрати помощ от небето за нас. Така че дяволът ще иска от нас да бъдем хора, които ще търсим някакъв ключ, а всъщност ключът е просто молитвата. Обикновената молитва, но тази, която е истинска. Да се молиш. Ние пренебрегваме молитвата като някакво наложено бреме от Бога за живота ни. Бреме ли ти е някой път? Легнеш си и някой ти каже, айде да се молим от семейството. Ей, аз се молих. Дали си се молил? Дали ще ти трябват 9 дена и 10 часа, за да станеш, да се преоблечеш и да застанеш пред Бога на колене? Колко време ще ти трябва? 2 минути. Минутка време. Може пък, ако си с пижама, няма и нужда цяла минута. Просто коленичаш, но някой път пренебрегваме, защото няма кой знае какво да получим, ако се молим. Ние сме опитали от молитвата. Не ни помага кой знае колко. Дявола ще ни държи точно в такова неведение. Народът Божий да не е свеж. И ние да мислим, че можем да минем и без молитва. И има много хора, които са тръгнали към църквата без молитва. И ако трябва да ви питам, сигурно половината ще кажат, аз тръгнах без молитва. Разчитах на това тук да се моля. Приятели, не го правете. Всеки от нас трябва да прави това, което Бог иска. Да се молим при всяко излизане, при всяко влизане, при всяко ставане и всяко лягане. Ние трябва да знаем, че ако се молим, има безгранична възможност
Има безгранични авуари на всемогъществото Божие за нас. Ако се молим, Господ Бог ще ни даде неща, които наистина ще ни освежат, ще ни направят силни и ни някой път ще кажем, как така можах да мина през този изпит? Как така успях да бъда победител? Ама аз мислих, че съм много слаб. Може да си слаб, но когато истински се молим, когато истински се доверим на Христос, тогава Бог ни прави силни, защото ни дава да ползваме сила от небесната съкровищница. И ние някой път преминаваме през трудностите, сякаш нищо не е станало. Хем трудни моменти, тежки моменти, страшни моменти. И сякаш не е станало кой знае колко. Малко сътресение. И не ни прави толкова впечатление. Без непрестанната молитва и бдение, ние сме в опасност, брати и сестри. Църквата Христова е в опасност, защото вече сме спряли да се молим. Молитвите са ни твърде егоистични и отношението ни твърде безгрижно. Ние виждаме, че онова, което Сатана иска да направи, е да отклони църквата Христова от правилният курс, по който трябва да вървим. Чрез молитва ние откъсваме плодове от небето и пием от изворите на живата вода. Днес имах възможност сутринта, рано като станахме с семейството ми, да отидем до Прасковата. Имаме една хубава Праскова, вече втора година дава плод. Отидохме да откъснем от плода. И моята съпруга казва, като късам, чак се уморявам от радост. Има ли такива моменти? Толкова много да се радваш, че твоето дръвче в твоя двор ти дава плод. И аз малко говорих, но слушах какво говори семейството. И докато те слагаха всичко в кофата, аз си търсех най-голямата. Търсех най-голямата и измих я, подарих на жена ми. За мен оставих после. Така трябва да бъде според мен мъжете, които сме джентълмени. Трябва да си уважаваме половинките, да ги обичаме и мъжът да вземе накрая. Изчаках да вземе синът ми, снаха ми накрая. Аз си взех и трябва да ви кажа, не се оплаквам, бяха много хубави. И днес, когато трябваше да се храня от тях, си мислех точно за небесният плод. Правех темата си и си мислех за небето. Откъсваш от небесният плод, когато се молиш. Когато се молиш, ти имаш привилегията да късаш от дървото на живота. Нов живот протича в тебе. Пиеш от изворите на живата вода. Приятели, възможно ли е? Да, приятели, скоро ще се отидем от дома. Скоро това, което ви говоря, ще го видят очите ви. Само че не пренебрегвайте молитвата, защото без молитва няма да има спасение. Без молитва няма как да отидем там. И дяволът често пъти ще ни поставя на колене. И ние ще искаме да минем и без молитва днес. Защото ще мислим, че това, което сме направили, е достатъчно, за да раздвижи Божията ръка за нас. Но Библията казва, който не поиска, няма как и да получи. Чрез молитва, приятели, ние създаваме правилни навици, които ще държат доверието ни в Господа Исуса Христа. Чрез молитва ние създаваме онези духовни черти, онзи духовен характер, който идва от вечността. Произходът на всичко, което правим тук, идва свише и тогава, приятели, ние превъзмогваме всяка трудност, всяка беда и всички изкушения, пред които сме поставени, защото сме направили това, което Библията ни казва, това, което Христос ни каза, непрестанно се молете. Много хора се питат, как така непрестанно да се моля? През цялото време ли, Господи, помагай, Господи, помагай, Господи, като православните? Какво да направим? Умът ти да бъде отворен и чувствителен към духовните неща. Това е непрестанната ни молитва. Това е, което Бог иска от мен и от теб. В момента, когато ние започваме да правим това, ние изграждаме духовни навици и дявола започва да се притеснява, че църквата на Христос наистина се готви за специалната ни среща с Него. Псалом 27:14, Библията казва. Псалом 27:14. Нека заедно да го прочетем, приятели. Чакай Господа, дерзай, и нека се укрепи сърцето ти. Да,
чакай Господа. И сега трябва да ви кажа, ще го чакат само тези хора, които са истински християни и непрестанно се молят. Хора, които не са изгубили Божият план. Хора, които знаят ясно Божият план и се стараят да се придържат към Него във всяко време и навсякъде. Независимо на колко години сме. Независимо колко стаж сме натрупали като християни или колко дена вече откакто сме се кръстили. Библията иска от нас непрестанно да се молим. Качваш се в колата, молиш се. Влизаш вътре, какво правиш? Молиш се. Тръгваш към магазина, молиш се. Тръгваш към църквата, молиш се. Сядаш в колата, преди да тръгне, молиш се. Какво правим? Народът Божий трябва да създава навици, приятели. Навици, които говорят за нашата духовност и за това, че ние не сме от този свят. И Библията казва, мнозина ще ви познаят. Как да ме познаят? Те не се молят. И аз не се моля. Те нямат духовни навици и аз нямам духовни навици. Те не правят това, което Христос иска и аз не правя това. Но Библията казва, че народът Божий ще се различава. Да, ние ще подценяваме молитвата, но това е средството, което Бог ни е дал, за да ни спаси. Ние често пъти я подценяваме молитвата. Е, аз и да се моля, дали Господ ще ме чуе? Може би на пастора, по-така ще му обърне Бог внимание. Не, не, приятели, Бог обръща внимание на всеки, който искрено застава пред Него. Всеки, който отваря истински сърцето си пред Него, независимо мирянин или пастор е той. Човекът, който бързо преминава през своите молитви, бързо се изтощава от живота и не може да бъде оживен от нов живот. Бързо преминаваме през молитвите. Познавате ли ги такива хора? Докато го чуеш, той вече е казал, амин и е тръгнал и е станал. И ти казваш, абе не можах да чуя молитвата ти. Ей, как? Молих се? Ама не чух амин. Ей, питай. Ама няма никой. Е, казах амин. И ти казваш, абе брат, разбирам те, ама това ли е молитвата истинска? И ние някой път, много бързо се молим, ама бързо. Боже, ти знаеш всичко, добре, амин. И приключваш. Ти знаеш всичко. Бог казва, бе, аз знам. Ама той, който почва да не знае, си ти. С един приятел трябва да споделяш. Трябва да си говориш. Няма да те притеснява времето. Няма тогава да поглеждаш колко дълго се моля. Ей, още една минута, за да стана точно 20. Това е фалшива молитва. Илия не се е молил дълго време. Молил се около минутка и нещо. Минутка време. Но молитвата му бе достатъчна, за да помоли Бог. Огън да падне от небето и да покаже на кой Бог служи. Скъпи приятели, молитвите, които днес пренебрегваме, е всъщност време, в което Бог ни опитва дали ние ще можем да получим небесните дарове, които ще бъдат употребени в краят на времето от църквата на Христос, защото мнозина ще лекуват, бесове ще изгонват. Нали така говори Библията? Няма нищо общо това, което в момента други църкви правят. Когато Бог прави нещо, Той го прави съвършено. Гледах преди няколко дена, нищо лично към моите брати от другите църкви. Наричам ги братя, не знам дали да кажа друго. Видях как изцеряват жена. Дигнаха от количката. Обаче ръката изсвита. Ръката изсвита. И всичките, слава, слава на Исус, слава на Исус. Ама нещо не стана как трябва. И Библията ни казва, че това, което дявола ще прави като имитация е да накара хората да си мислят, че обикновената молитва ще прави всичко. Обикновената молитва обаче, която е в служба на Христос, е тази молитва, която ще ни поставя на разположението на Святия Дух. И жената, да, изправи се от количката, не знам колко време не е ходила, ама ръката й беше изкривена. Питам ви, Бог ли я изцери? Дано да не ми се обидят хората, ако ме слушат от тая църква. Не приемам, защото Исус не може да остави недък. Когато Исус казва, всичко в тялото си изправя. Да, обаче за тях беше достатъчно, тя стана от количката и всички просто не знаеха къде се намират.
Да, обаче аз видях и казах, това не е от Бога. Всички казват, че от Бога, само ти казваш. Да, но Библията ни казва, че това, което Исус прави, го прави съвършено. И аз не мога да си представям как Христос оправя главата ми, обаче краката ми няма да ги оправи. Оправи ушите ми, обаче ръцете ми няма да ги оправи. Как така? Хората, които се молят, ще бъдат чувствителни и ще разпознават фалшивото от истинското. Хората, които се молят, те ще оформят характер, който ще прилича на Христовия. Църквата днес трябва да се пробуди. Твърде малко се молим, за да видим Божието величие в живота ни. И това е истина. Ние само го питаме, ами що Господи не ни помагаш и ние да изцеряваме? И аз не съм като пастор и като дигна ръка, колите да се дигнат. Кран няма да им трябва. Само, че Бог не иска така. За какво излизам аз? Кого да величая? Кой трябва да бъде центъра? О, пастор от Кюстендил, пасти да яде. Но ако е Христос, и ако нещо права, което според волята му, тогава Господ Бог ще разкрие невероятно величие. И ние ще бъдем учудени. И някой път ще кажеш една молитва, която ще бъде истинска и от сърце, макар и кратка, но осъзната, и Бог ще прави невероятни неща. И ние, приятели, няма да се главозамайваме и да си повярваме, че ние сме го направили. Защото всяко нещо идва от Бога, не от човека. Не от човека. Провалът в молитвата причинява най-големи грешки. Твърде малко се молим, за да видим това, което Бог може да прави в живота ни. Проваляме се в молитвения живот. Дявол не ни събаря само там, когато ние вършим грехове, но ни проваля и в молитвеният ни живот. Когато се молиш, тогава ще се включи телевизора. Нещо да те разсее. И ти някой път спираш да се молиш и чуваш какво казва Касандра на Алберто. Так, как ти да е? Не им знам имената. Сатана ще иска да имаме провали, за да може църквата, вместо да се пробуди, тя да заспи. И притчата ни казва, че църквата до известна степен ще заспи. 50 на 50. Църквата ще заспива. Интересни моменти. Възможно ли е църквата да заспи, когато трябва да бъде будна повече от всичко? Отвън линейки, пожари, бомби, войни. Църквата така си живее, че сякаш никога Христос повече няма да дойде. Съживление може да очакваме само в отговор на молитвите ни. Бог ще даде съживление на църквата, защото се молим. И ние ще искаме, Боже, съживи ни, Боже, съживи ни, Боже, съживи ни. И Господ ще ни съживи, защото го просим истински. И това е в Божият план. И според намерението му и той ще ни го даде. Молитвата подготвя пътя за Святия Дух и благословенията няма да се забавят, брати и сестри. Молитвата ни подготвя за Святия Дух. И ние чакаме ранен дъжд, късен дъжд и още дъжд. И ще имаме дъжд. Но истинският дъжд, който ще дойде като символ на Святия Дух, е всъщност за да ни пробуди, просветли умът ни и да подчини онова, което ние правим, да бъде съобразено с Христос и Неговият план. Сатана не може да затвори небесните прозорци. Ако църквата се моли, дяволът ще иска да затваря прозорци. Бог да не ни чува, да не ни се дава от небесата съкровищница, но Бог обещава, че ще ни даде и никой не може да пипне там. И Господ го обещал за теб и за мен. От небесната съкровищница. Бог ти го е обещал да ти даде това, което искаш от Него. И ние искаме някой път. Искаме, но много малко духовни неща искаме. Много хора отказват да служат на Бога, но не се молят, Господи, аз не разбирам как да служа, но ако ти ще ми помогнеш, ето ме, употреби ме. Ето ме, изпрати мен, казваше Исаия. Духът се дава само на онези хора, които смирено чакат Господа. Църквата на Христос ще бъде смирена църква. Приятели, не знам как ме разбирате, но ще се разпознаваме между другите хора. Няма да сме диви. Ще бъдем кротки хора, смирени хора. И аз познавам хора, които са много диви.
които казват специално и за една минута той забравя, че е християнин. И на площада губи ориентир и не знае на къде да тръгне, към публиката ли, надолу към прочиствателната ли. Защото Сатана се опитва да го накара да се гордее с това, което е той. И той някой път не дава скромно парите. Нормално е. Ние го знаем за Кюстендил, тези, които не ме разбират по интернет. Имаме обичаи тук в Кюстендил. Някои неща правим по време на тържества. И когато трябва да дадеш парите, дай ги скромно. Няма нужда да хвърляш така, че да те видят всичките. Защото това не е мъдро. Това, което правим, е Господ Бог иска да ни научи на смирение. Духът се дава само на тези хора, които смирено чакат Господа. Вечно трябва да знаем, че вечният се открива в сила на своята молеща се църква. Христос има молеща се църква. Църкви много. Но Христовата църква е молеща се църква. И така, скъпи приятели, хора, които се молят, ще пророкуват. Хора, които се молят, ще проповядват. Хора, които се молят, ще изгонват бесове и неверието. И ще скъсат с всеки видим и умишлен грях в живота им. Хората, които се молят, те ще знаят на кого служат. Йоил 2 глава 23 стих, отиваме в заключителни разсъждения. Йоил 2:23, Библията продължава да говори. Йоил 2 глава 23 стих, четем. Радвайте се, прочи, вие синове чада, и веселете се в Господа вашият Бог, защото ви дава есенен дъжд със справедлива мярка и ви наваля дъжд есенен и пролетен в първият месец. Скъпи приятели, първият дъжд, който се дава, ранният дъжд, той е даден, за да може ние да покълниме в почвата на вярата. Семенцето да покълне вяра и ние да станем Христови чада. И когато се кръстиме в първия дъжд, говоря в първия дъжд, тогава вече ние започваме да трупаме нашата опитност на послушание спрямо Бога. И когато първия дъжд вече става наистина нещо невероятно в нас и ние сме активни християни, тогава когато вече Сатана ще подбужда злото срещу нас в краят на времето, за да устоим, ние ще получиме и късния дъжд, за да може да имаме натрупаната сила на божествените благословения, вероятно в дарбите на Святия Дух, за да може църквата на Христос да бъде силна. Бог дава дарбите на Святия Дух, за да направи църквата си силна. Единия ще прави това, единия ще прави това, другия ще прави това, другия ще прави и църквата ще бъде силна. Който обаче не е получил ранен дъжд, да не чака и късня. То няма да има полза за него. Божия Дух дава живот и плодът на нашата вяра ще бъде видим. Божия Дух дава живот в нас. И без толкова много да тръбим пред хората, че сме християни, те ще ни разпознават и ще кажат, абе, това, което правиш, всички го правят, ама ти по различен начин го правиш. И тогава ние ще се наложи да им обясним, че ние сме вярващи хора. И хората ще го приемат от сърце. Необходимо е да се молим за кръщението със Святия Дух. Църквата на Христос трябва да се моли. Боже, аз съм кръстена в църквата. Или кръстен съм, но си обещал, че ще ни кръстиш със Святия ти Дух. Моля те, направи го за нас. И Бог ще го направи. И църквата, преди да мине през изпитите, през които ще бъде предизвикана, когато ще бъде наложен на света неделен указ, църквата ще бъде кръстена със Святия Дух. И ние ще бъдем огнени. Няма да се боим за живота ни. Няма да се притесняваме от това, кой ще застане пред нас. Защото ние ще стоим като верни факлоносци на истината под окървавеното знаме на Христос. По време на нашата проповед за трите ангела, Библията казва, когато нашите сили се изтощат и ние проповядвайки тройната ангелска вест, тогава Библията ни казва, че се явява четвърти ангел, който дава сила да проповядваме и достоим в трудностите, през които ще минем. Ние ще правим каквото зависи от нас, но Господ няма да остави само ние да правим. Бог ще изпраща подкрепление свише, за да ни помогне да свършим тази работа. Бог обещава подкрепа за онези, които бдят и се молят днес.
Молитвата е опитността на новорождението ни. Исаия 35 глава 10 стих, Библията казва. Исаия 35, 10. Исаия 35 глава 10 стих. Исаия 35, 10. Изкупените от Господа ще се върнат и ще дойдат с възклицание в Сион. Вечно веселие ще бъде на главата им, ще придобият радост и веселие, а скръб и въздишане ще побегнат. Нека църквата да каже, този стих е за нас. Това е за мен и за теб. Въздишането ще побегне от нас. Вечна радост се подготвя за народът Божий. И това зависи дали ще се молиш както Господ иска. Да бъдеш там, вечно веселие. Ще дойдат с възклицание в Сион, народът Господен, който се е научил да се моли. Ще дойдат на небето. Ще отидем там. И Господ няма никога да ни остави повече. Всеки потискаш страх, трябва да бъде посрещнат с вяра и доверие в Христос. Сатана ще праща страхове в сърцето ни. Страхова невроза. Тук ще те притиска, тук ще те притиска, гърба ще те притиска, неспокоен сън. Снощи, докато спях, за първи път усетих много силно притискане в гърдите ми. Обаче, нещо ми казаше, бе, да пия вода. Ама казаха, бе, няма да пия вода. Имах на някого да кажа нещо. Помолих се. Сигурно Господ даде от потоците на живота вода и ми олекна. Събудих се сутринта и казах на съпругата, ме бе, знаеш ли, с нощи много странно. Имах невероятна болка в гърдите, имах чувството, че сякаш ме притискат, обаче Бог намери начин да ми помогне. Приятели, всеки потискаш страх трябва да бъде посрещнат с вяра и доверие в Христос. Дявол е лъжец и непрекъснато ще ни поставя в тревога, в тревога, тревога. И ние сега се боим. И ние ли говориме какво ще стане септември месец? Говорите ли? Леле, и сега септември какво ще стане? Па октомври какво ще стане? Па въглищата като дойдат, какво ще стане? Па как ще палиме печките? Кой ще ги пали от нас? Приятели, защо и народът Божий влиза в дяволските планове? Седно нещо ново ни говори света. Библията ни казва, че ние трябва да чакаме време, през което ще минем. И Бог обещава закрила, закрила, обещание, обещание за онези, които обаче посрещат страховете с вяра, с доверие в Господа. Сега страхът на хората в света треперят. Но църквата на Христос, ако всичко свършва тук, за нас се подготвя началото на живота. Светът свършва, ние почваме. Защото Господ ни го обещава. Обаче дявола казва сега, какво ще стане? Сега идва глад, сега идва страшно. Приятели, ние знаем, че ще дойде. Но ние знаем, че ние няма да бъдем оставени сами. И Бог казва, ще минеш през тези трудни моменти. С една простичка молитва на вяра. С нещо обикновено. Не искам от теб да дигаш штанги. Искам от теб да се молиш. Не искам от теб да даваш много пари, за да покажеш колко си добър. Просто се моли и това ще даде плод в живота ти. Съжалявам, че не мога да довърша темата си. Някой път ще продължим. Господ да благослови църквата. Да останем верни. Дано да не изгубиме Божият план от очите си. И когато дойде, да ни намери молеща се църква. Амин. Сега в края, преди да се помолим, ще чуем една песен. Вечно мой да си,
аз нареди. Бил съм там преди още да се родиш, вечно мой да си, аз нареди. Аз съм същия вчера, днес, вечния, който бди на теб и в студ, и в пек. Аз съм същия вчера, днес, вечния, който бди на теб и в студ.
Амин. Сега да се изправим за една обща молитва. Господи благи, благодаря Ти, че толкова много ни обичаш и се грижи за нас. Благодаря Ти, че си благоволил църквата Ти да бъде отворена. Благодаря Ти за тази проповед, Господи, защото разбрахме колко важна е молитвата за християнският народ, Господи. Моля Те, прости ни, защото ние не се молим толкова често, колкото Ти искаш. Благодаря Ти за това изобличение, Господи, тази вечер. Моля Те да ни промениш, за да може, Господи, да позволим Светия Дух да ни промени, да вършим това, което Ти искаш. Направи ни по-добри, Господи, моля Те. Промени ни, защото Ти идваш, Господи. Прости ни за нашето неверие, Господи, моля Те. Утвърди вярата, сърцата ни, Господи. Благослови всички, както сме застанали пред Теб и всички, които са по чужбина, Господи, брати и сестри. Излей своя свят дух над нас, Господи. Моля Те, Ти идваш, Господи, подготви народа си за среща с Теб. Благослови църквата ни и ни прости, Господи. Не заслужаваме Твоята милост, но заради Твоята скъпа жертва, Господи, проси и Те моля. Оставям всички нас в Твоите ръце, да бъде волята Твоя за всичко, не нашата. Амин.